Здравейте, пиксите! Днес снимам клип за как трябва да се храним през оставащите години заедно с мен. Значи аз сутрин почти никога не закусвам. Това понякога. И закуската, която ям, която баба прави, тя понякога прави палачинки, което не е много здравословно, но просто един път се живее, хора. Палачинки, някаква сиренка, някакъв кекс и такива неща. И този сладолед най-често ям. Казва се Шоко Стикс. Ето. Така изглежда той. Вот ли? Понякога ям и такива бомбони, които са тофи. Това е с кокос. Това е с шоколад. Те са карамелени. Се казва карамелки. И сега преди малко ядах такъв всъщност. Също, преди да започнем всичко, гледам часовника колко е часа. Защото когато всеки знае, че трябва да се яде закуската 10 часа, обяд, следобедна закуска и вечеря. И гледам този часовник как се върти. Преди малко ядах джиня. За закуска ядах мини принцеси с сирене и... След като се консултирах с баба, разбрах, че закуската е била принцеси с яйца и сирене. Яйца и сирене. Преди малко ядах джиня. И за вечеря, вероятно... Аз нямам всъщност по график. Нямам закуска 10 часа, обяд, средобен закуска и вечеря. Нямам 3 пъти. Закуска, обяд и вечеря. По принцип вечерям салата, манджа, боб, леща, нещо такова, което е готвено, нали, по принцип. Ако не е готвено, ям салата. Най-често. По принцип за предястието ми е салата и после ям някакви готвени неща. Там пред очите в момента си хапва най-неполезните неща. Всъщност, значи той пие Ян Рикъс и Милинка. И преди малко правих клип, който качих вече. Той е за лака ми. Летен лак на The One. Ето го, той е от Oriflame. И е много хубав, между другото, лакирва страхотно. Аз имам такъв и светло и светлосин. Това не беше всичко от клипа, има и още. По принцип, когато ми се излиза навън, карам ролери. Звучете ми. Или чета своите книги, които са ето тези. Най-много обичам да чета ето тази. Златко Баретата. То е колекция на новите босове.